След студените зимни месеци идва време да организирате вашата почивка на едно много хубаво и топло местенце. Това е Дубай. Ще ви покажем как да организирате пътуването си в Дубай и как да ви излезне възможно най-евтино. Стъпка номер 1. Това е избирането на самолетните билети. Ние специално летяхме с нискотарифната унгарска авиокомпания. Не желаем да й казваме името, за да ни правим реклама, защото сме много недоволни от нея. Но към този етап те предлагаха най-ниската цена. Не сме доволни, защото ние с Гери и нашия приятел Васил пътувахме до Дубай и си заплатихме допълнителен багаж от 20 кг, който аз лично премерих на кантара, като го гушнах, че е точно 20 кг. Също така имам и везничка, която съм си закупил за мерене на куфари и тя показва, че куфари ни тежи 20 кг. Отидахме по-рано на терминал 1 на летището и проверих тежестта на куфара на едно от неработещите гишета и кантара там показва също, че е 20 кг. Но като отидахме на отвореното гише за чекиране на багажа, там незнайно как кантара показа 21 кг. Трябваше да заплатим сумата от 15 евро за 1 кило. Така че ако цените на дубайската авиокомпания, която пътува до Дубай, е с съвсем малка разлика, ви препоръчваме да изберете нея. Другото, заради което ви препоръчваме да изберете дубайската авиокомпания, е защото тя пристига на Dubai International Airport. От това летище директно може да се качите на метрото. Докато летището, на което каца унгарската авиокомпания Ал Мактум, трябва да хванете първо автобус и оттам да се прекачите на метрото. Като с билета, който сте закупили за автобуса, ще ви важи и за метрото. Според нас най-добрият период за пътуването в Дубай е по времето на Рамадана. През 2020 година Рамадана почва от 23 април и е до 23 май. Тогава е най-добре да се пътува, защото има по-малко туристи, поради простата причина, че повечето магазини и места за хранене са затворени през деня, но в моловете работят с пуснати пердета отпред, за да може туристите, които посещават Дубай, да могат да седнат и да хапнат по всяко време, а не да се съобразяват с Рамадана и да трябва да ядат след 7 часа вечерта. Поради това, че е Рамадан в Дубай, от изгрев до залез е забранено на публични места да се пие вода и да се яде. Така че ако ожаднеете или огладнеете, може да го направите на някое скришно място или в автобус, с който пътувате, или в кола, някъде, където няма да може да ви вижда никой. Това е единственото неудобство, когато пътувате в Дубай по времето на Рамадана, че трябва да се съобразявате с часовете за хранене. Но другия плюс, който ви предлага Рамадана, е това, че няма толкова много туристи. Стъпка номер 2, това е организирането на място за престой. Ние ви препоръчваме да използвате Airbnb, както направихме и ние за пореден път. Ако не намирате нещо подходящо, което да отговаря на вашите очаквания, то под видеото в описанието ще намерите линк на мястото, на което бяхме отседнали ние. Апартаментът се намираше на самата марина. Ако нямате регистрация към Airbnb, то под видеото отдолу в описанието ще намерите линк, в който може да се регистрирате и ще получите до 78 лева отстъпка при първата ви резервация. Препоръчвам, като избирате място, на което да отседнете, да гледате да бъде близо до метро, защото това е най-евтиният
транспорт за предвижване, който ние ви препоръчваме. Имайте напред, че метрото се разделя на червена и на зелена зона. Червената линия отваря в 5 часа, а зелената отваря в 5:30. Имайте на предвид, че червената линия на метрото в петък отваря в 14 часа, а зелената линия отваря в 10 часа сутринта. Ако се наложи в петък да пътувате до някъде, да посетите някоя забележителност, също така ви препоръчваме да го направите с такси. Такситата са на много прилични цени. Цените на билетите на метрото в Дубай и на трамваите. Под видеото ще добавим линк, към който подробно може да видите колко струват билетите на определена зона, на колко зони. Абсолютно цялата информация за билетите ще я видите отдолу под видеото в линк. Другото нещо, което ви е нужно при пътуването в Дубай, това е дубайската SIM карта. Дубайската SIM карта може да се закупите още при кацане на летището или от някой от моловете. На място вие ще си изберете колко гигабайта, за колко време да бъде активна и това ще определя цената на вашата SIM карта. И сега нека да преминем към посещенията на забележителностите. Първото място, което ви препоръчваме да посетите, това е Бурж Калифа и аквариума. Билетите за Бурж Калифа ние закупихме през TripAdvisor, което изобщо не ви го препоръчваме. Ние ги закупихме оттам, защото питахме доста хора, които са ходили в Дубай, да ни кажат може ли на място да се закупят билети, каква е цената. Никой абсолютно нищо не може да ни каже. Но ви препоръчвам да си ги закупите на място от каст. От всяко друго място, което ще си закупите билетите, бъдете сигурни, че ще дори с $5 до 10, но ще е по-скъпо от реалната цена, която ще е на каса. И ние закупихме нашите билети през TripAdvisor и гледахме да са възможно най-евтините и на нашия билет специално пишеше Skip the line. Демек да пропуснете опашката на касата, която е, и направо да се качите на асансьора. Абсолютно нищо не пропуска. Минавате по пътеката с другите хора, само се отбивате за една секунда, купувате си билета и продължавате към асансьора. Цената на билет за посещението на Бурж Калифа, комбиниран с аквариума, за мен и Гери и нашия приятел Васко, която ние заплатихме, е $205 през TripAdvisor. Ние посетихме 125 и 126 етаж. На място можете да видите какви са цените за по-горните етажи, които могат да се посетят. И ви препоръчваме да го направите за изгрева, защото тогава първо ще е най-хубава гледката на Дубай, второ, че ще има най-малко туристи. If you like what you see, come and get it with me. I know you deserve all you want, 'cause your heart's made of gold. But don't wait till you're old. If you want it, I get you some. Feel your body losing up the tension. Baby, did I mention I'll be here for you? And my body show you new dimensions. Baby, did I mention? Така или иначе в билета ни беше включен и входа за аквариума, който аз лично не ви го препоръчвам за посещение. Просто вие влизате в аквариума през един тунел, който около дължина около 10 метра и това е. Може да се снимате с рибите, което същото може да го направите без да си заплащате вход отстрани до самия аквариум.
посещението ви на Бурдж Калифа, ви препоръчваме да отидете в старата част на Дубай. До нея може да стигнете отново с метрото, оттам продължавате съвсем малко пеша до канала, който разделя старата част на Дубай с новата. Заплащате си около 1 дирхам на човек и лодката ви закарва от другата страна на канала. Там може да посетите някои от старите музеи, там също така може да посетите някои от старите традиционни пазари, може да си закупите най-различни облекла, може да си закупите сувенири, може да закупите много работи. За феновете на наргилетата, да имате на предвид, че тютюна на летището е 30 дирхама. На мен се опитаха да ми продадат една кутия от половин килограм за 150 дирхама, която спазарих на 30, така че имайте на предвид за тази цена. Хубаво и вечерно време да идете около Бурдж Калифа, за да видите шоуто на пеещите фонтани. Най-добрата гледка е от една от терасите на Мега Мола, до която се стига през магазина на Apple. Другото нещо, което ви препоръчваме да направите в Дубай, това е сафари в пустинята. Ние отново го направихме чрез TripAdvisor, което е голяма грешка. Препоръчваме ви да го направите чрез Ocean Air Travel. Директно да се свържете с тази компания и за да ви предложат най-евтината цена, която може да намерите, а не чрез TripAdvisor и да ви излезне по-скъп. Цената, която ние заплатихме е 107 лева на човек, която цена включва транспорт от място, в което сме настанени. Каране на АТВ-та в пустинята. Започва нашото сафари, след това отиваме да яздиме камилите и да караме сноуборд. След като покарате АТВ-то известно време по дюните, ще спрете на някоя висока дюна, където може да покарате сноуборд на самите дюни. И да направите своите кадри, като скачате от АТВ-то или да се снимате на дюните. Не правете повече от няколко опита да скачате от АТВ-то, за да си направите някакви снимки тип. Защото аз след 6-7 опит си скъсах късите панталонки. След това предстои прибиране с АТВ-тата и оттам тръгвате с джипа, с който сте пътували до самия кемп. Където ще имате възможност, ако имате желание да яздите камили, в самия кемп вътре ще може да си купите сувенири, ще бъдете облечени в тяхните традиционни дрехи, за да може да си направите хубави кадри. Like we're only talking, going round and around, back around. I will fight like no other. Вътре в самия кемп също така ви е включено и наргиле, вечеря, така да като вечеряте ще може да се насладите на светлинното шоу.
Сафарито ви предлагаме да организирате обиколката си на Абу Даби. Ние го направихме отново чрез TripAdvisor и ни струваше $38 на човек. Ако искате, пишете ни на лично съобщение, за да ви дадем телефонния номер на компанията, с която го направихме, защото може да ви дадат по-добра оферта. Обиколката на Абу Даби може да направите също, ако си наемете кола или ако си хванете такси. Ние го направихме чрез групова организация. В цената ни влизаше това да ни вземат с автобус от определеното място. Много важно нещо е, че трябва да имате WhatsApp, за да се разберете с туроператора в къде точно да ви вземат. Докато пътувахме към Абу Даби, гайда ни даваше информация за града, както и видяхме много от бизнес градите, свързани с производството на петрол. Видяхме дворецът на шейха и сградите, на които е сниман филмът Бързи яростни. Стигнахме до най-забележителното място в Абу Даби. Това е синята джамия Шейх Заид Гранд Маск Център. Като в автобуса гайда ни предлагаше да се възползваме от това да ни дадат традиционните дрехи срещу заплащане. Но ние вече си бяхме закупили такива от кемпа от Сафарито. Като в цената от $38 се включват входа на всички места, на които ще посетите през деня. Като за джамията се въоръжете с много време и търпение, защото там ще има прекалено много туристи и за да може да направите своите собствени и хубави кадри, ще трябва да почакате на опашките. След джамията посетихме един от историческите музеи в Абу Даби. След кратка обиколка ни предложиха да отидем на обяд в един от хотелите. Като цената на човек е $25, в която е включен обяд на бюфет маса. Там може да ядете колкото и каквото пожелаете. Следващото място, което ви предлагаме да посетите, това е Ferrari World. Винаги ще остане в нашите спомени. През целия ден гайда ни казваше стриктно да спазваме времето и мястото, на което сме се уговорили да се чакаме цялата група. На нас ни отне повече време, за да разгледаме Ferrari World и както можете сами да се досетите, закъсняхме за срещата с групата и изпуснахме автобуса. След това ние се свързахме с него и разбрахме къде са спрели, за да ни изчакат. Ние хванахме такси и таксиджията се разбра с шофьора на автобуса, къде точно да ни откара, за да се качим отново в автобуса. Сега пътуваме с таксито, защото автобусът ни тръгна без нас и сега ще трябва да го догоним с такси. И така отпътувахме за Дубай обратно. Другите места, които може вие да посетите, защото ние нямахме възможност поради това, че те не работиха, това е Miracle Garden, една от най-известните градини в света. Другите места са за търсачите на адреналин, това е скачането с парашут на Skydive Дубай и зиплайна в Дубай. Някои от вечерите може да се поглезите, като отидете в Sky Bar Shades. Той е един от най-известните. Качваме се сега на самолета. Приключи нашата екскурзия в Дубай. Ако искате да видите повече информация как да пътувате възможно най-ефтино според нас или вариант как да се организирате вашата почивка, може да последвате нашата страница в Facebook, YouTube и Instagram. Чао!